Здравейте, приятели! И добре дошли в днешния специален епизод. Специален е, защото играем срещу Мартин Пенев, а той е мой голям приятел. Марто, кажи нещо, бе, Марто. Здравствуй на всички хора. Надявам се, сте си изкарали перфектно през празниците, които минаха. И да, сега ще видим днес какво ще става. Ще избираме, между другото, отборите рандом, т.е. насляпо. Почваме да речем, аз натискам левия стик на джойстика и така го задържам, той ще ми каже стоп, аз съм със затворни очи, той ще ми каже стоп и когато каже стоп, аз спирам да речем на Норвей, след това почвам долу на клубовете и когато ми каже стоп, това ще е отбора, с който ще игра. Добре, правиме го. Правиме го. Така, окей, сега, чакай да се върнем, дай на кое отиваме, айде ела на Испания направо, ела на Испания и двамата да почнем от Испания. Добре. Спейн. Къде е Спейн, бе? Аз не мога ги намерах. Еге, Спейн. Окей, сега. Аз съм първи, затварям очи. Когато си готов, ми кажи стоп. Добре, давай. Почна ги въртя. Давай. Стоп! Майко! Добре. Е, нещо средно, бе. Давай. Казвай сега кога стоп. Стоп! Мале, брат, какво е това, бе? Не знам, брат. Сега ще видим. Тук е някакви бронзаци само. Айде, почвам аз да ги въртим. Не гледам, ей. Добре. Сега ще се избере нещо много гадно. Давай. Стоп. Колумбия. Давай, върти ме. Стоп. Първи отбор. Патрулера. Еми, давай. Това ми се е паднало. Е, равностойни са, бе, брат. Е, равностойни са, така е. Аре ще играм с белите. Ме то няма да се различаваме, май макар е, аре. Забрахме да кажем, че ти споменали, че това е всъщност вече част от поредицата ти аз срещу това вас. Това е част от поредицата ми аз срещу вас. Вие избрахте да е първи Мартин Пенев с най-много гласове. И той е първия. Първият избран. Вие, които ще играете след него, гледайте и съобщете сега как се бие Владо. Стига, бе. Мазикъл съм. Искам да почвам с загуба, да. Стига, да. Аз, между другото, ще си водя и статистика. Ще водим статистика как за всеки матч. Победа, загуба и равни. Еми, да е по-интересно. Аз съм готов, Владо, когато ти си готов. Давай, готов съм винаги. Аз съм винаги готов, картоф. Айде! Когато прати топката в космоса и виж от тогава ти върви и нямаш подобни предости. Майко! Чакай да го видим! Пропуск, бе, брат! Христо Йолов! Але, майко, мила! Еми, нека, бе! Ух, каква мрежичка, сочна! Ау, чакай, че те изпуснах! Пропуски за мене! Право, бе, опар! Право, бе, опар! Опар! Е, много добър това вратари. Опар, да бест, голкипър. In the world! Да. Айде да видим тук се кръсна. Не дей, бе, уйки ли там, че какво стана? Всичко владея, бе, брат, всичко владея. Не, бе, брат. Тука ще те накажа, тука ще те накажа. Не, бе, братко, бе, не, бе, това не трябваше да се случва. Всички ме питат как го правят това радване. И аз не знам как го правя. Натискам копчета, левия аналог върта, е единицата и е от двойката. Дали е така, не знам. Всички ме питат, много ми пишат за това радване. Едно. С шапка на Меси съм и се радвам като Кристиано Роналдо. И с фанелка на Манчестър Юнайтед. Аре, момчета. Даже хората, ако искат, мога да правим такива епизоди с затворени очи от време на време. Да си избираме някакви нещастници. Може, ето не се знае, някога може. Но те не са никак лоши, бе. Не са. Играт. В смисъл, то е равностойно. Айде! Опа, един на един. Чудесен гол. Да, направи я. Браво, момчета, харесва ти ми. Аз имам и Гарет Бел, виж какъв кок има той. Айде. О, той няма как там да мине. О, браже. Сега ще видиш как няма как да мине. Пропуск, какъв е тоя пропуск, бебате? Аз се избих. Той беше брах ти е писал на мрежичка. Ау, не. Ау, каква греда, направо ти счупи гредит. Съжалявам обаче, че сега ще трябва да накажа, да видиш сега аз как се чувствам като играя с България, трябваше да влезе, гледай сега гола. Майко!
Имаш повече удари. Аз съм повече удари, а? Е, ти винаги биеш от всекъде, ти си... Кароцар. Не, сега какво става? Ай, защо така, бе, мале, той няма такъв дрибълинг, брат, че да завия рязко. Ти ли ми правиш контратаката, бе? Аре, два реди! Наре, бе, си играш. Бегай си! О, аре! Сега ще видиш. Е, сега ще видиш. Бърто, ще снимам. Ще снимам, не знам. Колумбийския Роналдо вкарва. Колумбийския Роналдо. Ще ти кажа, аз съм колумбийския Роналдо на тебе. Сега ще видиш. Аре, бе, не! Защо така го оставаме? Това греда, бе, брат! Аре, момчета. Аре, ние имаме много време между другото. Там долу как имаше един сам? Айде! Гледай как бяга! Гледай как бяга! Айде, моето! Ай, стига, бе! Каква греда за пореден път? Ай, стига, бе! Колко пъти, бе, Душко? Ми не знам, бе, брат! Мале, аз те разцепих от гради, бе. Какво епа, аз имам две на една гради, айде не се прави. Айде, момчета, тука, е. Тука ме убивате. Направо така ме завърте. Браво, е. Все едно беше с Суарес, бъд. Е, така трябва. Каре моде! Да бе, то това да не ти е Роналдо. Марто! За малко да ти я вкарам на края ми, некъв ми звъни тука бе бате, некъв ми звъни и те прекъсна. Една, и аз това така, че постоянно звънят. Бате, това не беше с добър футболист, иначе ще я те прехвърля. Съжалявам. Оправдания не са броят. Досажат ми, брат, в почивния ден някакви колеги ми звънят и ми досажат. Ай, аз ти пратих пока, ай, аз ти пратих топ. Ама аз ти пратих вече, приятел. Ти искаш сега си домакин ти. Е, вече как? Хората да викат за тебе. Аз искам моята публика да... Ти нямаш публика, бе, ти нямаш публика, бе. Чай да видим къде това са. Отивай на International. Нали искаш International да играя? Хайде, International! Хайде, затваряй очи! Хайде, затваряй очи! Ето си готов, казвай! Едно, две, три, стоп! Ай, стига, бе, брат! Е, добре се, какво? Имаш фалка! Как го убиваш те добре, бе, давай! Аре, аз съм! Стоп! Колумбия, Парагвай, това си е битка на големите, брат! Твоят са малко по-добри! Абе, как ще падаме само с такива идиоти, бе? Брат, още не са лоши, но ти кажа. И двата отбора са машини. Така че, ще разберем. Фалкао. Паса е уникален. Паса е уникален и гол. Стига, бе, бате. Мюриел отбелязва за 1 на 0 в трета минута с Колумбия. Мюриел ли е? Умрел ли е? Аре, пускай. Аре, бегай да си играеш, нали? Ми, по принцип е така. Сега обаче тук Парагвай не се предават, ами напротив, атакуват. О! Айде! Го! Исках с пета ти я вкарам. То, що няма би с пета, бе? Какво се случи, бе? Аз не знам дали как мина това пас, че, бе. Е, тарикатски пас. Ах, бачо, гледай го паса пак, бе. Виж, бе, виж защитата ми пак как я няма. Майко, мила. Тук с пета исках да ти я резна, ама той не я резна така. Саш. О, камо! Корнер ли ще е това? Корнер. А! Браво, бе! Моите се борят, бе! Еее! О, не! После... О, не! Малкао! Каква грешка на моите 2 на 1? Много гадна грешка! Малкао не простава тук! Трябваше по въздух да дигна. Исках да от другата страна да отиде. Играчите, които вече са известни за нас, си показват коласата. Малко или много. Така трябва, бе. Като има хубави играчи, що да не бия. Е, гледай сега, например. Оп, оп. Въртя се, подавам и изстрел, е гола. Това е. Аз си отивам.
Ямес Родригес отбелязва за 3 на 1, драги зрители. Аз си тръм. Ето как колумбийците побеждат с 3 на 1. Чудесен гол на Хамес Родригес. Не спасяваме естествено този път с хубава сила и точен, доста точен, ако трябва да сме честни. И стрелял и 4 на 1. Е, да поема мамичката. Е, няма да спрем да псувам. Да, това за 4 на 1. Стига, бе, Марто, бе. Страхотен гол. Страхотен гол на Хамес Родригес, просто в далечния гол на вратаря. Нямаше как тук този път Силва да помогне. Парагвай, бъде. Може би не за дълго. О, добър пас, но това не е не засада, не. 4 на 2. Тук добре направихме. А, 4 на 2 е резултата. Това са твоите пасчета. Е, така трябва. Айде да видим как Колумбия ще отвърне на удара. Хубав пас, обаче не може да бъде достигнат явно от нашия играч. Сега. Хубави двойни подавания. О, тук е твоето излъгване и 4 на 4 на 3, тук добре направихме, а? Да, да. Тук добре ме разигра. 4 на 3 е резултата, ето как за кратко време Владо отбелязва 2 гола. Това е много техничен, бе. Ама мисля, че е време вече да те наказвам. Съжалявам. Ти ще ми вкараш още един. Айде гола, ето го. Е, край в матч, край матч, няма край, нямаме шанс вече. Кил отбелязва за 5 на 3. Ай, бегай си играеш, пръскаме па на Ирай, моята фраза. Така че страхотно центриране и просто там Гил трябваше да се намеси. Ужас, ужас! Ужас и безумие! Чудесен, чудесен гол. Дали пък също снимаме възможност за още един? Ау, добре. Ами... По-добре игра, брат! Какво? По-добре игра! Вече как? Много, много добър матч. Ма 15 шут са на таргетен, брат. 15 шута на таргет. Да, ма като цяло и много удари има в матч. 31. 31 удара в матча. Страхотен, страхотен матч. Много добре се получи. Ами, това е от нас. Да завършиме моя епизод за моя канал. Едно равенство. И една победа, мисля, че е окей. И за мен е загуба. Е! Пак е окей, що имаш равенство. Всичко е наред, брат. Закриваме този епизод. Ние бяхме Мартин Пенев и Фанатика. Долу в описанието канала на Мартин Пенев да се абонирате. Той вече 2000 и колко абоната имаш? Бая? И 300. Бе и 300, направи ги тук 1000 за една седмица. Ще ги разцепи. Абонирайте се там да му гледате чака глупостите. Аз пускам глупости. Аре, махаме се. Бегаме да си играем. Чао, да се дърсим път, хора.